Магарето и конят тръгнали на воденица. Магарето се влачело едвам, защото на гърба му били натоварени 2 чувала жито, а охраненият кон препускал празен и бодро цвилял. Ох, изпъшкало магарето. Колко много тежат пустите му чували. Задъхвам се. Ако падна, ще умра. Моля ти се, кончо, помогни ми. Кажи на стопанина да прехвърли единия чувал на твоя гръб. Но конят си правил оглушки. И 5 пари не давал за своя претоварен другар. На едно каменисто място магарето се препънало, строполило се на земята и издъхнало под чувалите. Тогава стопанинът на двете животни наместил магарешкия самар и чувалите върху конския гръб. Шибнал коня с камшика си и го подкарал напред. Конят се превил под тежкия товар, въздъхнал, извил глава към магарето и рекал: „Ех, братко, ако бях послушал молбата ти, сега щях да нося само 1 чувал жито.“ И захванал да преплита краката си.